Той прави клип. Не, така че клип. Седи тук при нас да седи. Зорко ще го предвидишме на една партийна вълна. Вие но имате ли си още? Вие не пиете. Един беше долу, но не Даско. Това е вълна. Е толкова Той само. го пие 3 месеца. Един месец едно такова ще. Един Аз не месец. види да бе от това моето. Не. Не, трябва да го Дава от една ракия сила. Не патики, не другото. Първак. Първак. За един месец едно такова ще се изпие. От същата лета, ама по 100 грама. Калеко, знаеш ли ние как пием сник? Ние имаме хладилник за вино. На две, отгоре е за червено, отдолу е за бяло вино. Не за малко дачко. Датско вино. Това датско вино няма. Сега били започнали да произвеждат. Отваряме една бутилка вино. Аз пия точно 2 пръста и Ник вика, аз съм принуден да изпия останалото. Всеки път за черве бурите и вика, колко изпити, какво ми спи в чашата? Не ми върви алкохола нещо. Това не си... Учредих се. Като се съберем всичките, пием уиски по един пръст на чаша. Ага. И оня ден Зорица носи уиски, Иван купил, викам, ние ще станем малко полица. Тя кога е дата? Петък беше. Петък ли? Не, съвсем сърдина. Черненецата е на татките. Вършки? Уиски. Да. Било ден, дето пихте. Кога съм че пих? Да. Но не знам дали е техното И или техното е, Те са техното, две. да. Иван го избере.